искам вас лайв. А той изпреварил Yordan Apostolov. И вече са напред в резултата. Хубаво подаване на Yordan Apostolov към Димо Атанасов. Минев. Apostolov. Разтегли играта надясно, където е Александров. Добро първо докосване от Сашо Александров. Връща към Иван Стоян. Топката стига до Димо Атанасов. Добре, продължи той към Yordan Apostolov и сега Иван Вълчанов с чист изглед пред себе си. Извежда Иван Вълчанов зад гърба на Юрий Апостолов. До сега предпоставки за нещо интересно. Добре към Иван Стоянов. Той може да стреля правилно, безкрайно на точно.
Марк Иванов. Апостолов. Атанасов. Дочака по-спокойно последния съдийски сигнал. Не и при това си нападение. Добри действия на Йордан Апостолов. Сашо Александров. Удар на Апостолов от дистанция. Преминава встрани от вратата. Преминава за